Здравейте отново, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ. Намираме се в зал Владислав на комплект Черно море във Варна, където всеки момент очакваме да прозвучи първият серийски сигнал на второто полувреме между отборите на Варна Сити и УНСС, които завършиха първата част 20 минути при резултат 0 на 1 след попадението на Стамен Арцу в 15-та минута. Добре, че различават и двата отбора, домакините от Варна Сити в син спортен екип. В черно, бяло и червено са столичани от УНСС. Седи на тази среща Траян Енчев и Калоян Кирилов. Делегата, ето сега първа опасност и пред вратата на домакините на Зелен съвет на Българския футболен съюз и Валин Веселинов. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор е Благовест Марев. Какво да очакваме според теб по второто полувреме? Аз мисля, че няма да се различава от първото. Мисля, че Варна Сити ще бъдат малко по-настоятелни. Трябва да задигнат малко оборотите според мен, за да търсят гол. Последните минути от първото полувреме бяха така доста лоши, но мисля, че сега след почивката ще се опитат да изравнят резултата. От УНСС ще очаквам да вкарат втори гол и затворят матча с този втори гол, който ще ги успокои до голяма степен и ще им даде преимуществото в матча. Така че очакват на 20 минути чисто време, разбира се, интересни, за да видим какво ще се случи. Да, наистина, пожелаваме си доста повече атрактивни изпълнения и пред двете врати. Тук е момента да отбележа, че две от легендите на варненския спорт влязоха в момента в залата, Тодор Марев и Венци Гечев. Така че има така посещаемост от към звездна величина, но за съжаление не виждам от любителите на футзала и на футбола като цяло този неделен есенен ден да наблюдават тези двубои. Да се надяваме, че всички са пред телевизорите и дават ефира на B1B Action TV. Аз мисля, с тази ваша инициатива да предавате мачовете, така ще докара хората в залата. Всяко начало е трудно. Ще трябва време, но с тази организация вече, която се прави, като излъчване на мачовете, като обстановка, залата е приветлива, осветена, топла пред зимните месеци, ще върне хората. Просто ще трябва малко време да мине, защото така и от доста дълго време се говори за футзала, че върви надолу, че залата е лоша и нормално да има този отлив от хора. Не става с първия път да дойдат, малко по малко. Благодарам ти за вашата телевизия, че излучва мачовете, така ще вървим напред. Така, благодаря за комплимента. Аз мисля, че миналата зима наистина след тоталния ремонт беше доста, както ти каза, неприветлива, студена. Малко разлика с външните температури бяха тук, но сега с промяна на настилката и с всичко, което се направи тук, наистина изглежда създава предпоставки за хубави и интересни двубои. Още повече след вчерашните срещи 4 на 4, 7 на 0. И днешният двубой е така малко по-ниска резултатност, 0 на 1, но има още 19 минути до края, така че мисля, че все пак, нали, головете са султа на играта. Точно така, затова е интересен футзал, защото много рядко има матч, който да завърши без гол. Винаги се отбелязват голове, рискува се накрая и с 5 човек дори. Доколкото знам, вчера УНСС се е включил с 5 човек и е получил доста голове. Така че има го в играта. Футзал е бърз и динамичен с много голове. Така, може би днеска пък Варна Сити, ако продължава така в негативен развой да изпробват тази тактика, има много време до края, така че да видим тези, които започват сега за състава. Така, ако мога да ги наредя, първа четворка за УНСС. Голмайстора в момента Арсов отново срещу трима. Прекрасна техника и за малко не стигна до втори гол. Ето сам срещу трима, наистина според мен много добро така индивидуално изпълнение на Стамен Арцов. Да, много добро изпълнение, но той трябваше да отбележи тук гол. Тези шансове не трябва да се пропускат. Независимо пред коя от двете врати, всеки един състезател трябва да отбелязва тези положения. Това е една от слабостите на българския футзал като цяло, не само за двата отбора, а че такива положения се изтърват. Дори нашия отбор вчера имаше серия от такива положения, като невероятни,
и дори си дигаш ръцете и вярваш, че стане гол и в следващия момент няма хубава атака. Възможно сега и за добавка е пропуснат, тук пропусна Цветомир Димитров с номер 2 за Варна Сити, освен него Николай Иванов с номер 5, капитана Димитров с 10 и Петър Петров с 15, на вратата Илиян Илиев. За УНСС на вратата този път не е Мариан Ангелов, а Теодор Жеков. Първата им четворка, като казах вече, Стамен Арцов, голмайстор с номер 9, Юлия Денемаски с 19, 69 Ханев и с номер 12 Росен Дачев. Три минути вече изминаха от това първо полувреме. По две интересни положения. Сега хубаво воле на Николай Иванов, който във вчерашния двобой отбеляза хет-трик. Така бе в основата на обрата. Ето сега в игра за УНСС. Така се появява другата четворка, да не кажа втора, да все пак да не обиждаме по-опитните. Начало с Иван Стоилов с номер 17, 11 Вълков, Любомир Личков с 23, капитан Александър Александров. Но и както и първото по време, пак стана матча, един отбор изтърва едно положение, веднага след другия отбор изтърва положение. Така, от към положение е интересен матч. Аз друг факт ще помоля да коментира. Сега говорих с време за мача, който ми каза, че първото полувреме е продължило 45 минути при положение 20 игрови. Не е ли много това според теб? Не, в Черноморе в залата дори аз съм играл 57 минути. Матч. Самата зала е по-голяма, ето в момента, където топката се гони доста дълго време. В другите зали са по-малки и самата стена връща топката. И няма такива паузи. Да, няма такива паузи. Или има деца, които връщат топката и няма тази пауза. И тук пък повече е възможност за отдих, за глътка въздух се получава при тези паузи. И това го има, накъсва се играта, също един от проблемите. Мисля, че ако има деца отстрани и връщат топките, ще се реши този проблем. Така, отбелязваме преди малко удара на Личков, доста силен. Отразен от Илиян Илиев. Сега по-опитната четворка на УНСС според теб така се опитва да изтеглят съперника или с тези разигравания? Търсят комбинация, търсят с постепенна атака да намерят пролука в отбора на Варна Сити. Варна Сити се защитава добре на този етап, срещу тази постепенна атака на гостите, но трябва да търсят гол, защото този резултат не вярвам да ги устроява. Все пак има доста време, може би разчитам това, че още е рано да рискувате. 15 минути до края на тази среща, Варна Сити, УНСС 0-1. Трета поред. Отбора на УНСС така заиграе малко по-спокойно, когато отбеляза този гол, не търси вече на всяка цена гола. Постепенно държат топката и при тях така е малко по-лесно в момента. Така и темпото като че ли спадна, последните минути на първото полувреме бяха доста така динамични. Един от проблемите е, че наистина, както каза и ти, Варна Сити имат много малко резервни състезатели. Не могат да държат това темпо. Другото, което и аз ти споменах, че днес са вторите матчове. Реално вчера имаха дерби матч Варна Сити с много емоции. И той е завършил в 8 часа, ако не се лъжа. Да. Днеска в 11 начи около 15 часа разлика между мачовете. Да, много трудно може да се възстановиш, да поддържаш два мача. Имайте напред, че нали, момчета не са професионалисти. А особено пък говоря и за столичните два отбора, Левски и УНСС, които пък пътуват, и пътуват 6-7 да. Часа. Доколкото ми почти съм сигурен, че пътува в деня на мача, едва ли идват ден преди това, поне за Левски съм сигурен, че е така. За УНСС мисля, че също. Не съм запознат, мисля, че пътува в деня на матча. Нашия отбор пътува ден по-рано. Но което би трябвало да е практиката, тъй като нормално е да отидеш, да се настаниш, да се адаптираш.
Всеки си преценява и до бюджет. А той и финансови. Да. Тук искам да поздравя БФС, защото БФС поема... Сега на добра възможност. Уплете се там в комбинация Айда на Риф. БФС поема една нощувка и храната на отборите, което е така много голям стимул и доста пада от бюджетите на самите отбори. Все е нещо, да. Ами не все е нещо, защото реално аз не знам друг спорт, в който да ти поемат... Да, и аз за първи път чувам. Нощувка, което така е доста голямо. Голяма помощ. Но на този етап, ако не го поемат това нещо, не знам дали ще има отбори да участват. Така че това е една добра инициатива от тяхна страна. Тук сега се оплетя в мрежата Вълко. Възможност сега за Варна Сити. Четирима на двама. Капитана Димитров. Връща се сега и Вълков. Пропуснаха, имаха така чувствено преимущество. Все пак отправи удар Диан Стоянов, но отново в обсега на Теодор Джеков. Ето сега виждам, че почнаха УНСС единични смени. Чакат другите трима да влязат, просто не успяха да влязат. Почнаха да правят по-бързи смени обаче на четворките, явно и при тях умората се оказва влияние. Тук отново опасност пред вратата на УНСС. Има, забелязваме някаква активност във Варна Сити. Нормално е да погледнат малко повече напред. А ето сега е пълната смяна, да? Не са имали възможност да... Трябва да споделим, че в футзала също си има тактика при смените. Не може, когато отборът ти атакува, когато ти се защитаваш, нали, да правиш смяна, токата трябва да е в тебе. Не, че не сме виждали и други случаи, но... Топката трябва да е в тебе, за да направиш смяната, за да... Още повече, ако е пълна смяна, бе? Да. С 4 човека... Сега виждаме Варна Сити също, поне тези, които имат. Опитва се да ги ротира добре Димитър Кръстев, колкото е възможно, с трима полеви играчи. Еми ще падне тежестта върху тях. Въпреки добре си бранят УНСС, виждаме, че доста компактно, не остават много празни пространства. УНСС са много опитен отбор и точно този гол им даде това спокойствие. Могат да си позволят вече да изтеглят отбора на Варна Сити. Варна Сити трябва да търси този гол и на контратака да отбележа втори. Тук пак е шанс за... Браво тук на Илиян Илиев, следи играта, излезе и спря. Около намеса на Илиян. Юли Дермански бе останен сам. Определено по-интересно е през второто по време, вече минаха 8 минути от него. Въпреки че резултатът е само 1 на 0 полза на УНСС, Варна Сити прави всичко възможно да изравни резултата. От своя страна пък столичани също демат всяка подходяща възможност да стигнат до втори гол, който доста вече ще понаклони везните в тяхна полза, с оглед на равностойността на двата отбора. Почти незабележими са двамата серии, както ти каза, международна категория Траян Енчев и Калоян Кирилов. Ето сега отново добра възможност и намеса на Илиян Илиев. Веднага бърза контра. Да, стана интересен матч. Аз мисля, че ще става и още по-интересен. Ако се задържи така и като резултат, може би ще видим и пети човек в игра. Да, това е по-интересното. Не виждам нарушенията, няма шанс за дълга доспад. Няма, матчът е много коректен. Два фала са извършили отбора на УНСС. Едно нарушение е извършено Варна Сити. Но матчът е много коректен, няма... Значи тук не е само вече въпрос на желание и на шанс, и на късмет, по-скоро и на физическа издържливост, който от двата отбора е съхранил повече сили. И да, доста футзал е доста спорт с физическа изразливост и сега може да се възползват Варна Сити.
Да, човек 4-3 закъснява да се прибере Юли Германски, но справиха се там. Поне сега не виждам някакви така индикации да рискуват Варна Сити с пети полеви. Може би последните минути, ако се запази този резултат. Пак е въпрос на треньорско виждане. Да, дали отработвам варианта. Да. Някои треньори взимат по-отрано, някои треньори не взимат въобще. Според зависи от матча, някои треньори остават последните две минути за... Отново Ханев остана сам срещу Илиян Илиев. Не се разбра точно какво иска да направи. Грешка сега на Ники Иванов. И много бързо се групират в атака и 2-0. 2-0 след няколко пропуска. Мисля, че автогол стана. Да, виждам, че не се радва толкова много. Стамен Арсов. Да, мисля, че капитана си отбеляза в тази 15-та минута, т.е. 35-та. И това го има в играта, за съжаление. Сега да видим, мисля, че вече ще рискуват. Няма какво друго да правят от Варна Сити. Мал шанс. Аз мисля, че изтърваха момента. Варна Сити имаха 2-3 положения, 3 срещу 4. Един от състезателите на Унс беше останал така доста в половината. Трябваше да се възползват, не се възползваха. Не виждам да вземат фанелка за пети полеви. Може да си останат така. Ако не са сигурни в себе си, че с петия човек ще успеят, може и да продължат. Има 6 минути почти до края, като е много време. Може да търсят един гол от игра и да пуснат вече тогава петия човек. Ще видим като ситуации, как ще го разиграят. А край на това прекъсване, да видим сега какво ще предприемат. Да, да. Взимат. Ами по-логичното според мен е това. В крайна сметка, както казваме, дали ще загубят с 0-2 или 0-3. Докато при едно върнато попадение вече реална шансове запазват нещата, да. Видим сега колко са го тренирали този вариант. Доста гъвкави са от Унс, се виждате в отбраната. Иванов, Петров, Димитров, Цветозар Димитров и Диан Стоянов са тези, които ще се опитат да върнат Варна Сити в играта. Сега е интересен момент, топката отскочи в деликатното място на съдията, но бърза реакция. Тук момента да кажем, че времето минава малко по-бързо, защото топката не излиза почти. Така че трябва... Това е добре и за отбора на УНСС, тъй като... Ами... Добре за УНСС, да. За атакуващия отбор е малко по-лошо, защото... Да, няма тук, прекъсване. Да, няма прекъсване, върви. Има и по-голяма умора от тук, защото не можеш да сгрешиш. А пък някоя грешка може да се каже и фатална, тъй като на празна врата. Става вече 3-0. И както сме казали, или спечели, или сгуби. Да видим сега... Понатиснаха ги, малко заградиха ги, както се казва. И тук сега имаше възможност Росен Дачев при опразнената врата. Мисля, че имам нарушение. Зелени се. Също да. Сега са, Илиев се върна. Сега са 6 минути и 38, а не както се виждаше преди малко. Да, вече си по-малко, да. Като 5, а то е било... 8 е било най-вероятно. Така че уточняваме, че автогола, който се получи, е в 32-та минута, а не в 35-та. Не че има какво значение, но
определено в по-затруднено положение. Така, шампиона Варна Сити, който казваме шампион, но както каза Боги Марев, това е съвсем нов отбор. Последно двама или трима от шампионския отбор са останали в Варна Сити. Нови играчи. Опит сега за висока преса от страна на Варна Сити. Излиза там Илиян Илиев, успя да изчисти Ханев отново. Топката бе изпратена на баскетболното игрище при легендата Спас Натов. На когото искаме да благодарим и за техническата помощ, която ни оказа. Изобщо на баскетболния клуб Черно море тича. Сега Унсс ще се опита да уби играта. Тук сгрешиха малко така елементарно. Сгрешни пасове, да. Ще дадат шанс. Но пък не виждам и Варна Сити да сте разбързали много. Спокойно си действат. Наистина имат време. Имат време, но както ти казах, времето тече бързо с 5 човека, когато играеш. Няма го това спиране. Ми добре се бране, то не се, поне ни остават празни пространства и позиции за стрелба. Добре се бране, да, с... Пакетно че... предвиждане сега... Ако продължават така, дори и аз се че и гол ще отбележат. Сега мисля, че имаш нарушение тук или не? Съдията не свири нарушение. Николай Иванов... с кого? Мисля, че е Стамен Арсов това. Стамен Арсов, да. Имаше някакъв сблъсък между двамата, така допирана точка, но... Пък близо беше рефера, защото не е отсъдил. Предполагам, съдя че... По реакцията на играча, съдя така не поиска фал. Сега последно да уточним, остават 7 минути и 30 секунди, преди малко явно така, между 5 да. И било 9. Изгорели са някои лампички на таблото, да, малко не се вижда, така че уточняваме, уважаеми зрители, в момента 33-та минута на двобоя между Варна Сити и УНСС 0-2, след гола на Арсов, 15-та минута за столичани и автогола на капитана, ако не се лъжим, в 30-та минута. УНСС нормално е така да... разиграва повече, да, както и ти каза, да печели повече секунди, които ги доближават до победата. Отново Арцов. Опита сега, ето вече се поразмешиха двете четворки. Виждаме, че Иван Стоилов, играещия треньор, се включи в другата. Да, явно с Александров. Имат срещу 5 човека, когато защитават, имат четворка. Различен вариант, да. Сега Илиян Илиев пък реши да тръгне сам. Бе фаулиран тук тактически, може би, от Стоилов. Жълт картон за играещия наставник на столичани. Да, много коректно решение на съдията. И хубав тактически фаул за отборно се. И много добра игра на Илиян. Не съм го виждал в тази светлина да излезе. Да, индивидуален пробив. А ти от доста дълго време си в отзала наблюдавал си такава ситуация, вратар да тръгне и да отбележи гол? Много често има такива ситуации. Дори един от най-добрите вратари в света, постоянно го прави това нещо. Даже отбора му стана и шампион в шампионската лига. Тяго, един бразилец. Уникален вратар, уникален удар има. Влиза. И добра техника има за това. Да. И за толкова малко секунди как успява? Стигна до... Успява, 4 секунди са, има, не са чак толкова малко за премина. Тук е хубаво да кажем за зрителите, че вратаря в половината на защитаващия отбор може да играе колкото си иска с топката и да държи колкото си иска. Но собствената си мисли, че... собствената не може да играе. За мен е малко грешка в момента вратаря да стои там. Защото при отбор, ако те на... Сега може да видим нещо интересно. Да, на празната врата ще успее ли? Да. Ето аплодисменти за Теодор Жеков, който в тази 34-та минута прави резултата 3-0
Е, так му си говорихме дали може вратар да отбележи в противния такова за врата и потвърждение на този факт, вратаря на УНСС прави разликата вече доста по-солидна в своя тим, класическа, както се казва. И все по-трудни минути 6 до края за Варна Сити. А това също е често явление, вратар да вкара гол. Никой има точен удар, не? Често се случва, част от играта. Така че УНСС на път да поизмие, бих казал, срама от тази тежка загуба с нощи 0-7 от Черноморе Мания, докато Варна Сити най-вероятно ще се останат само с една точка от това първо завъртане след драматичния хикс с Левски 4-4. Да не бързаме, все пак много време до края. Има много време, но не споря играта с 5 човек на Варна Сити. Явно не е отработена по най-добре начин или пък се затруднява срещу такъв вид защита на УНСС. Да, те си знаят най-добре, но има още доста време, където има наистина 3 гола, не са чак толкова много. Сега видяхте нещо, че вратаря игра зад линията, но беше корнер и има право един път да играе зад в собствената си корнера. Втори път, да, втори път няма. Втори път, ако играе, ще... Имаше такава спорна ситуация в снощния един голбой. Да, за мен лично там аз не бих поставял вратар да играе, защото ако отбората натисне вратаря, трябва да се върне назад, за да може да се излезе от ситуацията на преста, която ти пресърят защитаващ си отбор. И вратаря не може да играе там с топката. Реално ти ще го изолираш. Не мога да стигна до позиция за стрелба. Сега през човек, рикошет и тук пропуск Николай Иванов. Може би най-често положение за Варна Сити. Така при 1-3 и 4 минути и половина вече така по... Точно това, което си говорихме, да. Че... Пресират, определено пресират. Трудно успяват да изнесат столичани топките. Няма друг шанс. Сега наставника Стоилов поиска топката. Блокиран бе от Петър Петров. Определено много по-спокойно така и се играе при 3-0 аванс. Да, вече не ти трябва да търсиш гол, само да задържаш топката, да се движиш. А пък изнервяш и противника вече. Да. Малко време остава, при 3 гола разлика. Вече не се вижда. Хубав пас сега към Ханев. Не се избързва, няма рискуване. Техника остава. Да, не, сега ще забавят много добре. Държат стопката. А времето тече. Вече много трудно се вижда как може да се случи някакъв обрат. Тук доста грубо нарушение на Петров срещу наставника на УНСС и ще получи заслужен жълт картон. Да, пак коректно решение от съдията. Тактически фаул. А, очаквах, че ще отида да се извини, но не видях да му поведе ръка. И сега още една много добра възможност, ако имат такъв отработен вариант. Ами пак зависи, мога да и задържа топката, защото... Да, няма значение за тях дали. Виждам, че зад вратата на Варна Сити усилено загряват и следващите два отбора, които след около 30 минути ги очакваме тук на терена. Очаква се наистина здрав зрелищен сблъсък между Черноморе Мания, който стартира с разгром 7-0 и отборът на Левски, който винаги е величина в футзала. Директен изстрел на Юли Дермански, рикошет и... При такъв резултат могат да си позволят. Да. За...
Но Ханев наистина за време игра тя, но... Това е нормално. А пък и като могат така доста време да я задържат. Сгрешиха все пак, но тук ето видяте сега Диан Стоянов. Много неадекватна изява. По-малко от 3 минути вече до края. Трябва чудо да стане, за да стигнат поне до точка. Колкото и бързо да стават попаденията в футзала. Сега и тайм-аут за УНСС. Нормално, тактически ход от треньора. Да се починат малко играчите, да им каже някои указания. Нормален е тайм-аут. Така, доста минорно е настроението в лагера на Варна Сити. Така, докато преди чертаяха схеми, сега малко какво може да им каже в момента при 2 минути и 45 секунди до края и 0 на 3? Ами за мен трябва първо да им дъхне кураж. Може би малко по-агресивно да вземат топката и с 5 човек да търсят бързо попадение. Това може би аз бих им казал на играчите. Да рискуват малко, както се каже, за да могат да спечелят топката, защото ги оставиха доста, така може би 2 минути, почти не можаха да вземат топката. Направиха фаул, тъч, вземаха тайм-аут, подпочинаха си. Малко по-рисковано да подходят, за да могат да спечелят топката и оттам вече да търсят промяна на резултата. Защото при всички положения УНСС ще гледа да държи топката с разиграване, без да дава грешни пасове, ще се дръпне малко назад. Ето това е добре. За Варна Сити сега трябва да спечелят. Решението са 4 на 3. 4 за УНСС, 3 за Варна Сити. И сега трябва да търсят бърз гол. Да. Ще стане доста интересно. При 1 на 3 вече съвсем така по-различно става обстановката, но... Пак казахме, че много добре се отбраняват столичани и почти ни оставят шансове за стрелба. Ето отново. Така отново смесена, бих казал, четворка за столичани. Нормално е сега и да влядат по-опитните, да се размесят, за да могат да... Да задържат топ. Да, да задържат. Така, справиха се технически много добре отбора на СС. Задържаха се топката, ето вижте как няма, не търсят вече. Да, и... При един неагресивен отбор на Варна Сити е напълно нормално. Да, като че ли загубиха и хъс домакините. Грешка сега на Айдан Ариф. Възможно за Арсов отново между трима успя да запази топката. Минута и 20 секунди до края. Все по-близо е УНСС. До първия си успех в шампионата. Чули самите те не вярват, че мога да стигнат до... Да, може би вече така... Обрат. Няма и време, навлизаме вече в последната минута на двобоя. Отново ще рискуват с петима полеви, без вратар са Варна Сити. В момента Николай Иванов. Няма, не мога да стигнат до позиция за стрелба. И ако се стреля, то е през човек. Няма видимо за вратаря Жеков, но... А, добре са бранят. Сега отново възможност за УНСС за четвърти гол. Топката този път не намери очертанията, но... Последни 30 секунди. Много добра игра тук на капитана Александров.
му даде възможност да се обърне, така че последни секунди на този двобой. Да, Унес е заслужено ще спечели. Да, първа победа за Унес след разгрома 0 на 7, сега 3 на 0, докато полуките ще останат за Варна Сити. Последни секунди, дали ще стигнат поне до почетен гол, може би това е дилемата, добро излизане на вратаря. Още 5 секунди. Или точно изпълнение и мисля, че това беше всичко, още 3 секунди. Аз веднага слизам към терена, за да взема мненията на двамата треньори. Аз ще дам думата сега на Боги Марев да направи един анализ на този двобой. Втори, ето виждате, това е всичко. Варна Сити губи от УНСС 0 на 3, така че давам думата на Боги Марев за обзор на този двобой. Аз слизам за коментари към терена. Ами като цяло заслужена победа на УНСС. През първото по време така отбелязаха един гол. Стояха по-добре на терена с дълги разиграване, търсиха на постепенна атака да отбележат гол. Първата част беше така по-равностойна. Беше атака за атака, опасни положения имаше пред двете врати. През второто по време така УНСС беше по-добре отбор от двата. Заслужено си спечелиха мача, отбелязаха и нови два гола. Добре се справиха и срещу пет човека, когато играха, така че реален резултат и справедлив от показаното от двата отбора. До мен е играещия треньор на УНСС Иван Стоилов. Господин Стоилов, честита първа победа в шампионата след снощната 0 на 7. Сега 3 на 0, би трябвало да сте доволен. Здравейте. Да, общо взето днес съм доволен от 3 точки. Чисто игрово има много какво се желае. В момента ние сме по-назад като цяло с подготовката от това, което виждам сравнено с варненските отбори. Имаме си и ние кадрови проблеми, доста от момчетата не можаха да пътуват, на които разчитам. Но така е в аматьорския спорт, общо взето ще се съобразяваме с реалностите. Но днес важното е, че успяхме след вчерашния така злощастен матч за нас. Вдигнете? Да, да подобриме малко игрово нещата и да вземем 3 точки, което е най-важно. Трудно начало почти за всички отбори. Ами да, като че ли шампионата тази година ще е доста интересен, изравнени са силите. Дори вчера, нали, 7 на 0 звучи смазващо превъзходство. Смея да твърда, че матчът въобще не беше такъв. Абсолютно равностоен, с момент на доминация на един от двата отбора, но след леките голове втората част ние просто допуснахме много елементарни грешки. Така, пожелавам ви успех и лек път към София. Благодаря на господин Стоилов. Сега очаквам господин Кръстев до мен. Наставника на Варна Сити, шампионите. Господин Кръстев, така след вчерашната драма 4 на 4, днес като че не успяхте да покажете най-доброто от себе си. За съжаление, да. Първо, че се победата на УНСС, играха по-добре, заслужаваха победата. С оглед на това, че имаше умора в играчите в течение на матча, още повече, понеже имахме и контузени. До второто по време 10-та минута стояхме добре, след това вече умората се каза думата и заслужено според мен УНСС ни победи. Предполагаме, ще надграждате в движение. Да, задължително. Вземем си по-кой от мача, продължаваме напред, както някои хора, да, както се казва. Ще си изчистим грешките и ще изглеждаме още по-добре и по-конкурентно способни за противниците. Благодаря, господин Кръсев. Пожелавам успех в следващите кръгове. Това бяха двамата наставници, уважаеми зрители. В третия матч от новото първенство на Национална лига футзал, отборът на Варна Сити отстъпи с 0-3 на УНСС. След кратка пауза отново в нашия ефир от 13:30 очаквайте и следващия двобой между Черноморе Мания и Левски София.